Егати прехода към демокрация, щом един американски чиновник и един физкултурник управляват България без да им мигне окото за Конституцията. В първия ден от юли президентът на Европейския съвет Херман Ван Ромпой предаде символично жезъла на председателството на Европейския съюз на полският министър-председател Доналд Туск с думите: „За вас членството в Европейския съюз беше краят на дълга битка за суверенитет и свобода. По време на трудните моменти от историята, вашата страна никога не изгуби увереността си, културата, достоинството си и индивидуалността си. Полският народ искаше да намери мястото си обратно сред свободните нации на света. Толкова много въстания за демокрация и справедливост са свидетели на това, толкова много битки за свобода и солидарност. Тези моменти определиха вашата страна. В крайна сметка, през 1989 година, те подпечатаха началото на края на студената война. Те отвориха нова ера за Европа като цяло и ние всички сме благодарни за това. От тогава насам Полша се трансформира в демократична, модерна и просперираща държава. И тук естествено човек се замисля, какви ли думи ще чуе Бойко Борисов на 1 юли 2018 година, когато България поеме председателството на Европейския съюз от Англия и Естония. На 8-я ден от месеца ГЕРБ бламираха в Народното събрание приемането на прословутия закон за отнемане на имущество, придобито от престъпна дейност. Дали извършиха това поради зараждащ се вътрешен бунт на мравките или за да препятстват дейността на министъра на правосъдието Маргарита Попова под диктовката на вице-премиера и вътрешен министър Цветан Цветанов, историята скоро ще покаже. Поканих председателят на Народното събрание Цецка Цачева да коментира тези събития, но тя е решила да не дава изявление. Затова пък светкавично последва изявлението на негово превъзходителство посланника на Съединените американски щати Джеймс Уорлик. С голямо разочарование научихме, че днес парламентът е отхвърлил законопроекта за отнемане на имущество, придобито от престъпна дейност. Гражданската конфискация на имущество е важен инструмент в борбата с организираната престъпност и корупцията и се използва в страни като Съединените американски щати, Великобритания, Италия, Австралия и Ирландия, пише той. Законопроектът днесен в парламента е одобрен от Венецианската комисия като ефективен и в пълно съответствие с демократичните принципи. Отхвърлянето на този законопроект е сериозна стъпка назад. Надяваме се, че правителството ще предприеме действия за приемането на законопроекта в настоящият му вид през следващата сесия на парламента. От текста не става ясно дали посланник Уорлик пуска тези думички до всички медии от името на американския народ или е упълномощен от Държавния департамент, за да употребява глаголи в множествено число. От текста не става и ясно защо той се обръща към правителството, а не към Народното събрание, защото може би е забравил, че България е парламентарна република. Но и това историята, т.е. дължината на неговия престой у нас, ще покаже скоро. Поканих посланник Уорлик да гостува в Радио К2 и той прие уговорката да гостува другата седмица. Ще видим. Използвам ефира да му напомня, може би малко неделикатно, че част от държавите, които ни сочат за пример, са били заселвани с престъпници. Предполагам, че тази склонност се унаследява, а там може би подобен закон е нужен, а в България този закон щеше да служи за разчистване на сметки с политически противници. Недемократично е, господин Уорлик. На същият 8-ми ден от месеца от името на 12 000 адвокати, Висшият адвокатски съвет се обърна към президента Георги Първанов, председателят на Народното събрание Цецка Цачева и председателите на всички парламентарни групи в 41-то Народно събрание. В него юристите отправят настоятелно искане до политиците да упражнят конституционните си правомощия и да спрат рушенето на държавността и демокрацията, извършвано системно от горецитирания Цветанов с неговите изказвания. Изявленията на вътрешният министър надхвърлят всички предели на обществената търпимост, неприкрито се накърняват конституционните принципи за правова държава и разделението на властите, нарушава се презумпцията за невиновност, прокламирана от Конституцията, заявяват адвокатите. Цветанов системно обругава публично независимия български съд, руши доверието в него, създава атмосфера на омраза към съдебната институция и упражнява натиск за постановяването на удобни за полицията актове. Той си позволява да обижда и унижава съдиите, които не се съобразяват с неговата истина, а преди няколко дни отправи към тях скандална заплаха, че ще назовава полицейските операции с техните имена, когато не удовлетворяват направените искания за задържане под стража, пише Висшият адвокатски съвет.
В обращението си до президента и парламентарно представените партии 12 000 адвокати припомнят, че Европейската асоциация на съдиите и специалният докладчик на ООН по правата на човека Габриела Кнау констатираха, че с изявленията си Цветанов оказва натиск върху съда да не зачита презумпцията за невинност. Адвокатите цитират и едно от последните интервюта на вътрешния министър, в което той се оплаква от перфектната стиковка на адвокати и съдии, която според него е симбиоза на организираната престъпност в правораздаването у нас. Какво още трябва да се случи, за да реагират държавните органи и институции срещу погазването на правовия ред от един министър, който преди да встъпи в правомощията си е изрекал: "Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната", питат българските адвокати. Аз пък ще попитам: ако стартът на прехода на 10 ноември 1989 г. е бил закърман от Държавна сигурност, ако днес народните ни представители всеки месец взимат по едно пликче с около 1500 лева, които ще нарекат черни пари, ако годишно 18 партии гълтат от бюджета 50 милиона и 500 хиляди лева, а ние гражданите сме на ръба на икономическото оцеляване и сме за средната ценностна система, откъде идваме и на къде отиваме в този прословут 20 годишен преход, когато наричат преход от тоталитаризма към демокрацията? И ще ви отговоря: егати прехода към демокрацията, щом един американски чиновник и един физкултурник, станал поради нашата глупост силов министър, управляват България без да им мигне окото за Конституцията. И пак се питам, какви ли думи ще чуе Бойко Борисов на 1 юли 2018 година, когато България поеме председателството на Европейския съюз от Англия и Естония. Няма да се извиня за езика, защото друг не е подходящ. Вие все още слушате Радио К2, аз съм Беновска Иляна и чакаме вашият отговор. Радиото, по което говорите вие. Радио К2. С мен Иляна Беновска.